Какво играем? Това е Clash of Clans! Здравейте, аз съм Дико и така играем, както виждате, Clash of Clans. Аз съм правил малко извън кадър, с помощта на един мой приятел. Няма да му рекламирам канала, защото не му знам как се казва. Така. И сега ще ни трябват доста парички да разкараме камъните. Виждате, имаме storage. Трябва да го апдейтна. Е така. Ще апгрейдна и... Какво направих? Ще апгрейдна и тази. Мина. Gold Mine. И ще направим една атака. Дай то грозния трол. Но какви хора имам? О, имам точните. Стойте да се прибрат. И така да сме много. Да са много. Ей, сега вижте какво става. Вижте клансовете. Гледайте ги как чупят смечовете, колко са готинки. Как чупят. Чупете. Един от големите приятели изчезна. Убиха го. Ейде по-силно. Удри. Дайте. Удрете. Армията напада. И така се пече в Clash of Clans. Битки. Сега, чудя се да събера за тези големите камъни и да ги премахна. И да започна с малко. Не, големите. Хиляда ексира имам. Така. Толкова вече нямам. Пак ще атакуваме. Само да купя герой. Но това ще е в другия епизод, тъй като докато се заредят, ще стане лошичко. Сега. Искам големите да са много. Искаме и толкова с големи. Малко кланс. И да. Вече имаме доста герои, както виждате. Няма да ги хабя всичките вече. Какво приличничко. Местенце. Няма да го направя. Тези се апдейтват. Упси. Работи си спокойно. Може да купя още даже. Една и такава и такива. И това къде е да яката армия, аз съм трамвай. Леле, ако знаете как ще... Да, знам. Знам, чекаме тук и така. Клан кастова. И колко му апдейта? 100 000. Но. Няма. Това трябва май да се махне.
Не знам, не ми пречи. Да източим елексирите. Аз вече мога и да атакувам, по принцип. Леле, всичко това трябва да се чака. Всичко това трябва да се изчака. И да, също с това мога само да ви покажа. Само ще правим битки на играта, защото сега купя нещо, няма да мога да премахвам. Вече мога да атакувам. Тако. Ето и моята каштолка. Каква хубава къщичка, ама няма да я апдейтна. Никога. Вижте, 5000. Кога ще ги събрате? Това много ми харесва. Много ми харесва. Но по-добре това. И това вече задължително трябва. Но никога не дам диамантите. Еми, това само мога да ви покажа наистина. Упси. Трябва сега да се заредят всичките ми герои. И да. Чао.